Здравейте, днес ще ви покажа как правим тениски в студиото ни в град Банско. Картината е на талантливата художничка Славейка Каладжова. Използваме технология за директен печат върху текстила, така че мастилото прониква в самата материя и не остава запарващ отпечатък върху тениската. Поръчката ни за 3 тениски: мъжки размер, дамска тениска и детска. Предлагаме различни размери от бебешки бодита, детски тениски, вталени дамски тениски и мъжки тениски. Ако и вие искате да си поръчате такава тениска, разгледайте сайтът ни ArtIdea.bg. Предлагаме над 400 оригинални картини на художника Славейка Каладжова. Какъв по-добър завършек на работния ден, отколкото с един дизайн на полярна мечка, перфектен за 30 градусовите горещини навън, и да, за Банско си е много. Ако имате път на планината, не забравяйте да се отбиете през галерията ни в град Банско, за да разгледате тениските и картините ни на живо. И точно тръгнах да изпращам пратките и хеликоптер в небето. Вероятно тръгнал към планината да спасява някого. Напомни ми колко е тънка границата между обикновеният ден и извънредното. Надявам се всичко да е наред там горе. И разбира се, пред еконт винаги можеш да видиш някое интересно изобретение.